Учените физици все повече приличат на магьосници. Нещата, които произвеждат през последните години, са просто невероятни. Ето, например, новата техника за фотомоделиране, която създава два образа, реагиращи на светлина, върху едно и също покритие. Опити да се вкарат два образа, които се виждат отделно, в един и същи слой материал, се правят отдавна, но всеки път възниква проблема, че вторият разваля качеството на първият. И ето, че сега с помощта на фотомоделиране, китайски учени създадоха два различни вида образи в един и същ слой материал. Единият е поляризиращ, а другият се нарича структурен. И сега ще се опитам да обясня. За структурния образ те вдълбават микрообраз в полимера, нещо като восъчен печат, и след това го обработват с зелена светлина. И се получава образ, който е невидим за нормална светлина и може да се види само на поляризирана светлина. Ако не знаете, поляризираната светлина не съдържа ултравиолетови лъчи. Материалът, за който става дума, е течен полимерен кристал, който съдържа азобензин. Сега вече сигурно и аз ви впечатлих. Това е едно съединение, което помага на светлината да се филтрира така, че всички вълни да бъдат насочени в определена посока. И ето какво става. Понеже двата образа са зададени без да се променя химическата структура на материала, има и допълнително предимство, и то е, че при нужда могат да се добавят още образи. Звучи магически, нали така? Определено е впечатляващо. Ама ние, дето не сме учени, да се питаме за какво ни е това всъщност. Според учените има потенциал да се защитават оригинални неща от фалшифициране, включително банкноти и документи за самоличност. Проблемът е, че с развитието на технологиите за сигурност се развиват и техниките, използвани от престъпниците да ги заобикалят. Сега задачата им става много трудно.